какво ли не се е изписало за магията на виното. Мавруд бил момък от времето на хан Крум, отгледан с попара от вино. Бил смел и страховит. Дори впечатлил самия хан, известен със заповедта си, да се изкоренят лозите. Но това било отдавна. Днес на този момък има кръстено вино. Най-гъстото вино на света. Но къде се прави то? Гледайте филма «Вино в кърпа», само по телевизия Туризъм. Мавруда е такъв сорт, че като младо вино, той е малко непостоянен като едно малко дете. Просто много се колебае така в първите няколко месеца от развитието си виното, но вече като направи възраст около година и нещо, вече като се стабилизира своето поведение, той развива в продължение на десетилетия своите превъзходни качества. В България в някои изби има мостри запазени от Мавруд преди 30-35 години, от реколти 60-65 и така нататък. Вековната традиция за производство на вълшебното вино е запазена сега само в Асеновград и околностите му. Ценен източник за ролята на виното в миналото на града дава пътеписът на френския пътешественик Пол Люкас от 1706 година. Тук едно нещо ми се видя необикновено. Бъчвите за вино достигат 40 педи дължина и 6-8 стъпки височина. Гледайте само по телевизия Туризъм.